Тя е свързана с много фактори. Демография, състояние на другите системи, защото вие не зависите само от МВР. Ако, примерно, тези деца не ходят на училище, ако раждат 13-14 годишни момичета и няма преследване с такова, вие имате създадена социална база, която точно това ще прави. Ще нападат безпомощни. Какво да се прави? Какво да се прави, ако в едно населено място с 300-400 човека практически има един полицай, който минава примерно на 20 дена и там действително хората са в така наречения див запад? Да, има доста такива райони, не само с 300-400, 300-400, даже по-голямо село, говорим за 10-15 баби, която, нали, тя жената, единствената, която, имали сме потресаващи репортажи, сме виждали, която каза, аз гледам само прозореца или вратата и цяла нощ очаквам, нали... Ужас. А какво да се прави? Вие говорите за такъв по-мобилен вариант на решение, жандармерия, много повече мобилност на екипите. И различни варианти. Значи едно от нещата, които само да кажа какво представлява това, което в момента е направено, защото 7 милиона, нали, разбирате, чудеса с тях не може да направите. Какво направим? Това, което направени са две неща, които като цяло според мен са смислени, други проблеми дали ще бъдат развити. Значи, един от ключовите проблеми е мобилността на полицаите. Тоест, вие имате лимит, примерно 30 км, който минавате през деня и това е. Значи, за да имате присъствие на полицаи в селото, трябва, нали, тези коли, които имат лимит, някакси да се движат. И си за това, което са направили в момента, са отпуснали 200 км, ще изминава една кола. Която, вероятно, нали, последицата ще покриете някакви населени места, които те се вика един път на 10 дена, идва полицая, нали, да събере щетите. Това е едното нещо. Второто нещо, което така за мен е интересно какво ще се случи, е така наречените сътрудници на МВР. След промяната на закона, допреди това не може да се направи, след промяната на закона сега ще има някакво количество сътрудници. Сътрудници по охрана. Да, това са по принцип бивши полицаи. С такива умени и познания. Да, което е интересно да видим какво ще се случи, защото тая